Здравейте! Това е първи епизод на Let's Play Minecraft. И се направих една маничка тук. Къщичка. Боже, вече за трети път снимам този клип. Представяте ли си? Аз май не. Сега снимам само половина. Цял екран. Да, цял екран ще снимам. Май бъгвам. Не знам що. Май трябва да намаля фокусът на бандикам. То сега снимам с бандикам, да. И извинете, че така се вижда прозорчето, просто нямаше как. Нали? Два пъти снимаха и така. И мисля такова. Тоест, значи когато пусна клипа, там и свършва веднага. Чайте, сега ще видя бандикам на колко съм си го нагласил. Там времето на снимане. Фокусът ми е 40, аз ще го сложа на 30. Дупе. А не дупе. Добре, сега ми е на 30 FPS, ама играта ми е на 20 FPS, нали се ми кай. От играта е, значи, дами и господа. Сега е по-добре, не знам. Просто не мога да се оправя графиката на 2 часа. И май ето тук честа. И това беше само първи епизод да ви покажа къщичката, която съм почнала да правя. И това е всичко от мен. Чао!